Здравейте! Женското сдружение Катерина Каравелова, град Силистра, от 2002 година до днес успя да реализира множество проекти, свързани с подкрепа на деца и техните семейства. Първият в страната подслон, който и до днес подкрепя жени и техните деца, пострадали от домашно насилие. Центърът за обществена подкрепа за деца и семейства в риск. Център за консултиране и превенция на домашно насилие, а от 2015 година изгради и преходната къща Резилиенс, в която се настаняват жени и техните деца, пострадали от домашно насилие. Кампаниите са насочени не само към превенция на насилието, а и за даряването на радост на деца в нужда. Да зарадваме дете с мечтан подарък и притиснато от бедността семейство с възможността детето му да се включи в дистанционното обучение. Много ученолюбиви деца, знаете, бяха в риск от отпадане от образование поради невъзможност за онлайн участие в образователния процес в условията на кризата с COVID-19. Сдружението Екатерина Каравелова успя да реализира инициативата «Подари компютър на дете», защото силистринци я припознаха като своя и отделиха от залъка си, за да помогнат на децата в нужда. Бяха дарени 13 лаптопа, таблети, 32 компютърни конфигурации, напълно оборудвани с камери, тонколони, микрофони. Хората оставиха пари в дарителниците, в банковата сметка превеждаха средства, друга част бяха осигурени от районен и административен съд град Силистра. Направо и за да се разплача. Благодаря. Въпреки трудните времена, в които живеем, сме преди всичко и хора. Изказваме своята благодарност на областна администрация и експерт връзки с обществеността за номинацията на организацията ни за наградата «Посланник на доброто». Благодарим и на Държавна агенция за закрила на детето за оценката за нашата дейност, свързана именно с утвърждаване на правата на децата и осигуряване на условия за едно безгрижно и щастливо детство на нашите деца. Усмивките и светналите погледи на децата топлят. Повярвайте ми, топлят. Благодарим ви!